Високо в планините, дълбоко в горите, близо до водата, огъня, земята. Уж далече, а всъщност тъй близо, крие се истина тъй простичка, а толкова ценна. За живота, щастието, смисъла и същината. Позволи ни приказка да ти разкажем за красотата и изобилието в малките неща, за живота в задруга и за смисъла на любовта. Беклика 2022. Огледала. Беклика е от тези случвания, които съвършено и в най-малкия детайл отразиха истината в нас. Дори да си объркан, дори да си на кръстопът, дори да търсиш кой си и къде принадлежиш, ние всъщност никога не сме изгубени. Ако сърцето ти тъпти, то говори. Ако се вгледаме, ще видим. Ако се вслушаме, ще чуем. Неговите копнежи, страхове и неговата истина се крие отразена. В другите, във водата, в планината и небето, в очите на детето. Я кажи са, харесва ли ти фестивала? Харесва ли. Какво ти харесва най-много? Кое? Хамаковете. Хамаковете? Да. Как се казваш? Кака. Само кака. Кака? Много си хубавка. Да бъдеш себе си е по-удовлетворяващо от това да се стремиш да си перфектен. А и е по-лесно за постигане. Нека обръщаме внимание на отраженията и на посланията, които носят за нашата същност. Да знаем кое е нещото, което ни прави различни и ценни за тялото. Нещото, което сме дошли да вършим тук, както никой друг. Thank you.
мен е абсолютно щастие да бъда тук и всяка сутрин да се оглеждам в душите, сърцата и очите на всички хора, които срещам. Весели, красиви и отворени души, които насякъде общувам с тях по време на целия фестивал. И тук в природата, където наистина се чувстваме свързани с всички около нас, с въздуха, с водата, с огъня, сърце, може да усетиме как ние сме отражение един на друг. Когато ти с чисто сърце, с чисто съзнание, с отворени очи и отворена душа, ти ставаш едно истинско огледало. Ти ставаш огледалния образ на доброто в отсрещния човек. Това е толкова красиво и аз просто се наслаждавам вече една седмица на този процес, в който ние, видейки отражение един на друг, всъщност надграждаме, мотивираме едно чувство за заедност, едно чувство за свързаност. И това ме кара да се чувствам още по-щастлив и изпълнен, но вътрешно задоволство от това, че тук не просто се забавляваме, не просто се чувстваме свободни, но и някак това е като един вид духовна практика, която е интегрирана в живота ни. Една истинска манифестация на жизнената сила, която ние пускаме да минава през нас, и тя се усилва в този процес на взаимодействие между нас и със света, който ни заобикаля. Някакси видях себе си във всички тези очи и души и хора, които минаха и с които общувах. И то наистина беше така и не си бях дала въобще сметка. От това, с което тръгваш към хората, веднага ти се върна едно абсолютно огледало. Наистина обмена беше изключителен, много силен, много богат. Аз супер силно и усетих точно тази тема, защото срещнах много хора, в които виждам това, което искам да виждам и в себе си. Също хора, които живеят сред природата, млади, будни хора, хора, с които поделяме едни възгледи. И това ме накара да се почувствам много добре, така че мисля, че темата огледала е супер. Ами аз усещам, че темата е любовта и връзката. Най-накрая да разберем, че ние сме едно и също нещо. Да. Всичко, което се случва в този фестивал, е толкова красиво и лечебно. Фестивалът ми даде едно усещане за цялост и пълнота. Просто не съм се чувствам точно на място. Точно на място. Ти чели домати, напръскани само с вода, със слънчева светлина, без химия! Дай пет, браво! Искам, да, моля. Come on, baby.
А днеска Марто с комисията този разговор, който водихме на кейчето сутринта на изгрева, беше точно за това. И това е знак. И в среда ти го казва по много начин, не само едно. Леле. Вярвам. Красота. Тръгваме си вдъхновени да случваме живота, който чувстваме истински за нас самите. Винаги, винаги ще избираме любовта пред страха. Благодарим ти, че си тук. Благодарим ти, че си ти.